Това са най-грубите състави в А-група, както забелязвате. Аз броих десетки фалове, които извършиха отбора на Берое, но си го изкараме на някой. Ще бере много ядове и то много скоро. Втори матч, 30 минути някакси се загуби устрем в играта на отбора. Това не мога да кажа, че се загуби, просто Берое риташе колкото се може напред и като всичките са в техната половина, трудно можеш да пробиеш. Плюс това те са опитен отбор, имат много опитни футболисти, силни футболисти. Но аз съм доволен от това, че младите футболисти на Славия показват характер. Виждате колко наши момчета, 4-5 са в основния състав. Това са все наши юноши. Радвам се, че този треньор намери сили и смелост да им даде шанс. И съм убеден, че скоро ще береме плодове на. Как ще коментирате постъпката на Петър Хупчев в 15-те минути извади юношата на Берое? Тема, която вие доста сте говорили. Какво да ви кажа? Обидно е за момчето. Същото правят и Лудогорец. Какво да ви кажа? Говориме за български футбол, всичките милееме за българския футбол, пък виждате какво става. Аз не искам да оценявам постъпката на Петър. Вие сте хората, които трябва да прецените, прав ли или не. Трябва ли да има наказания за тези треньори, които... Категорично трябва да има наказания. Дори ако питаш мене, трябва да се отнемат точки на тези отбори. Просто стоите ли не изпълкова, когато се върят? Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно и категорично. Но това е пак една вратичка е отворена от Борислав Попов и те я ползва. Но... Този ред на мисли ще защитите ли от следващия сезон да имат двама, както беше залегнало? Аз не трябва да защитавам. Това нещо е прието като решение на изпълкома, така че ако не го спазват, предполагам, че до следващия полусезон ще има изпълком и ще бъде поставено от нас няколкото човека, които сме редатели на това да има наши български футболисти в съставите. Млади, ще искам децевика да се вземе едно много сериозно окончателно решение и тези, които не го изпълняват, да бъдат санкционирани. И пак казвам, единственият шанс е с отнемане на точки. Ако грешката е техническа, не би ли трябвало лесно да бъде поправено? Моето момче, ти си млад журналист, за каква техническа грешка говориш? Дали има администратори, всеки знае кои са, предварително треньора е направил състава. Да не говорим за грешки. Това не е грешка, това е умишлено. Втори матч Славия не успява да отбележи гол. Това притеснява ли ви? От друга страна пък радва ли ви, че не допускате гол? Че не допускаме ме радва. Че не вкарваме ме боли. Но пак ви казвам, ще си го изкараме на някой и то ще бъде много скоро.